Някакво бивича. Чао, Лъки! Чао! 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 Sale, spera. Allora. No, hey. Andiamo per un minuto. Този път не закъсня. Едва намерих къде да паркирам. Хайде да ходим по магазините.
Ами ми поса. Нищо при тебе. Пан. Време. Време вече завършихме 12 клас. Ако го направим някъде, примерно там, да знам, ако ще поса. Видяха вече. Аре, да се начин. Време. Да започваме. През тези 5 години всички ние сме преминали през ръководството на много учители, но има един, който зае огромно място в сърцата ни. Вие сте човекът, който най-много уважаваме и на който най-много разчитаме. Вие сте човека, който не само ни учи, но и ни напъства и подкрепя. Показахте ни какво е търпение и ни помогнахте да израснем не само като ученици, но и като личности. Независимо за какво става на въпрос, ние можем да се обърнем към вас за всичко. От първия ден, като наш класен ръководител, вие сте загрижен, забавен. Търпелив, прощаващ строг, когато се налага, но и винаги справедлив и искрен. За нас не сте просто учител, а истински приятел, който винаги намира начин да ни мотивира и вдъхнови. Спомените и моментите, прекарани заедно, ще останат незабравими за нас. Благодарение на това, че съгласни с идеите ни, които понякога са и глупави. Вие ни показахте, че черпенето на нови знания може да бъде забавно и приятно. Обикнахме родината си още повече, докато обикаляхме различни забележителности. Наслаждавахме се на времето прекарано заедно, на спомените, които създадохме, но и на заобикалящата ни природа. Скоро ще напуснем училище и ще поемем по своя път сега. Когато сме на прага на ново начало, искаме да благодарим на човека, който беше с нас в най-важните ни години. Благодарим ви, Дамян Димитров, че не само бяхте наш учител, но и ни насърчавахте. Благодарим за топлите думи в трудните моменти и за това, че никога не ни позволихте да седем глави. Но точно обратното, повтаряхте ни да не се отказваме. Повярвахте в нас, че можем повече, отколкото сме се представили. Обичаме ви! Следва продължение! Една, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,